Кристал малко шимай. Аз си тогава да изтива човек, айде да не щакаш, ако чакай ето тук с клафота падат. Айде. Това клип не е. От известно време аз съм много разочарован тук от тази пазалка, понеже дупките не се запълват. И другото, което е, много мразя всеки път, когато дойда тук да е блъсканица. 2 пъти ви правих интервю, лично интервю. Говорих, питаха ме за кънките и политиката. Питаха ме 1 час интервю и нищо. Карина. А ти? А ти? Аз съм Венци. Венци кой? Захариев. Добре. Много важна фамилия. Йоан и той. Добре. Добре, уважаеми зрители, сега ще направя реклама на най-новия Highway G510i. Специален протектор против нагадване и кънки тръка. Всичко. А така! Чакай, шап. О, е! Йоане, чакай ме! Престани бе!